Здравейте, аз съм Кръстко Николов и в момента всичко е нощ, ще лягаме да спим. Така. Това е четвъртият епизод от Minecraft Survival. Без да снимам, направих това тогава. Казах, че ще правим дизайни, да. Обаче не съм се отказал. Аре, как исках това да го убия. Личан вилджари почнаха да се разхождат из цялото ми село. В третия епизод май ги открих. Да, в третия. И гледайте! Всичко стана тъпотия. Почнаха тук да берат фермите. И те са техните, нямам документ за такова. Брах малко sugarcane. Който не знам как ще куши ми. Да. Да, но не мога. Разруших Ender порта, защото просто тя разгневиха, станаха 4-ма. Аз просто ги чупих портала. Пребих ги, останах на 3 сърца. Щяха да ме убият без малко. И беше много трудно, но се справих някак с тях 4 гадни тъпи пигмени, които следващия път, ако дойдат, ще ги пречукам от бой. Не мога просто аз с едни тъпи пигмени да се занимавам по цял ден. Аз имам работа и тука. Но, не убирай! Не убирай фермите, бе! Тъпън! Не дей, бе! Ти ги убирай! Стой! Искам да правим бизнес с тебе. Ако и ти искаш. Така карам на сласка. Там стой, там. Там стой, не мордай. Имам много моркове. Искам емералди. Аре. Стой! Стой, бе, тъпън. Стой тука! Ела тука, бе! Не дей да бягаш! Айде! Дай тука. Има тука и за хляб. Добре, 6 емералда. Доринко може да си купим за 6 емералда. Нищо. Защото и той сега ще го премажа. Защото ми иска и картофи сега. Които аз хетенги нямам. Тук има вид. Няма да ти го дам. Той си е мой. Така, тебе махаме. Желязото ви. Така. Ще те сритам. Наистина ти казвам. Не се шегувам. Аз се хабих пък храната. Нищо. Емералдите са по-важни. По принцип те са по-важни.
А, кой му пука? По-важни ли са или не са? Не, те са важни. Раната мога да я намеря навсякъде, ама емералите са най-редките. Имам отровни картофер. Ще го приемиш ли? 9 емералда. Супер. Това е. Айде, точно за един картоф. Още един емералд. Как те измамих. Дини. Ма аз нямам дини. Да! Айде бе! Добре, махам се. Ето. Още такова има. Дай. Дай тук. Давай. Ай. Къде ходиш? Тъпан такъв. Айде! 11 емералда. И това е. И тук... не, вече го няма. Изкарчих го. Нещо друго важно. Това... Друго важно няма. Тук нещата, които не са толкова важни. Ако се чуете тя пистане, защо са ми? Ще ви кажа след малко. Само да взема малко редстоун, каблстоун. Ако имам ли някъде каблстоун? Ето. Забравих желязо. Който знае сега какво правя, нека да се абонира за моя YouTube канал. Защото и аз не знам. Така. Някой се трябва да знае. Воля, пистане. Сега ще ви кажа за какво са ми тя пистане. След като убия дракона, ще ми трябват такива пистани за ендър фермата. Сега ще ме питат, че пистаните важни ли са. Важни са. После пък за ендър фермата. Да, и тя е важна. Защото няма обикалям да убивам ендърмен наляво надяво, за да стоя през вечерта, да стоя буден. Тук имам ли храна? Имам, и се стекал срок на годност. И тя е вкусна. Малко се зомби. Последния останал в вилидж. Ти си просиш боя. Ти си просиш боя. Аре, кажи ми, за кората взимам тебе. Те са най-тъпия вилиджър. Колко 20, колко бяха? 20 колко. Един от важните ресурси ми го иска за един емералд. За един емералд. Това нещо се е заблудил. Аз съм се заблудил, защото нямам хляб. Мора се къде имам. Значи взимам всичко сурово. О да. Днеска ми е щастлив ден. Хип, ура. Не стринг, бе. Айде!
се храним с пържолки. Не знам как успях. Но просто някакво чудо се случи и аз успях в този свят. Веднъж си викам, ще ми отнемат 30-40 епизода да убия дракона. Пак още от 10-я ще го убия там някъде. То може следващия 5 епизод или 6 да го убиеме. Значи с колко? 19. Не, няма да стигнат. Още 19. Да. Трябва да стигнат. 19. Че се пазариме. Докато не снимам, ще трябва да направя още вилиджери. Още зомби вилиджер ще трябва да направя. Т.е. трябва да намеря зомби вилиджери и да ги направя на такова. Обикновени вилиджери. На миналия епизод така се обърках. Третия епизод. Викам зомбита, бъхта зомби вилиджери. Вот няма голяма разлика. Ете, така забрах да ви покажа. Да, върти се. Така. Мисля, че този епизод стана достатъчно дълъг. Пазарихме се доста с тия хора, вилиджерите. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за моят YouTube канал и харесайте клипът. И нямам друго да кажа. И бай!